Уважаеми зрители на Ринг БГ, вече сме на градския стадион в Ловеч, където след около 5 минути трябва да започне финалния матч от турнира за Купата на България Форт Мотоп Фоев между тимовете на Черноморец, Поморие и Берое Стара Загора. Много хубава атмосфера по трибуните на градския стадион в Ловеч, където, разбира се, преобладават привържениците на Берое Стара Загора. Над 4500 може би станаха вече старозагорци, които дойдоха за да наблюдават този двубой. Има група и от около 100 фена на Черноморец Поморие, които също са пропътували дългото разстояние до град Ловеч. Ето и стартовите състави на двата отбора. За Черноморец Поморие на вратата с номер 1 е Янко Георгиев. В защита номер 18 Мирослав Коев. Номер 2 Костадин Велков. Номер 25 Пламен Димов. И с номер 22 е Малино Рачев. В халфовата линия на Черноморец Поморие ще действат номер 8 Георги Костадинов, номер 10 Станимир Митев, номер 17 Георги Чакъров и с номер 14 Емануел Манев. Нападението на Черноморец Поморие е водено от 20 номер Яне Пехливанов и номер 11 Цветан Филипов. Старши треньор на Черноморец Поморие е Петър Хубчев. Двата тима вече излизат на терена на градския стадион в Ловеч. Агитката на Берое Стара Загора пък се постарава да направи една доста добра хореография в сектор В, който е точно срещу вас. Ето и тима на Берое Стара Загора за днешния матч. Преди това обаче ще чуваме химна на Република България. Уважаеми зрители, след химна на Република България, ето и стартовия състав на Берое Стара Загора. На вратата с номер 22 е Боян Пейков. В защита номер 28 Атанас Атанасов. Номер 2 Здравко Илиев. Номер 5 Иво Иванов. И номер 24 е Станислав Бачев. В халфовата линия на старозагорци Петър Костадинов с номер 18, номер 10 Деян Генчев, с номер 7 е Слави Жеков. От ляво по нападението ще бъде с номер 11 Дончо Атанасов, от дясно с номер 17 Искрен Писаров, а център нападател е номер 77 Георги Андонов. Главен арбитър на днешната среща е Николай Йорданов от град София с помощници Никола Джугански и Кирил Манов. Четвърти съдия е Анатолий Дончев, а делегат на Българския футболен съюз е Веселин Цветков. В този момент ще бъде изтеглен жребия от главния арбитър Николай Йорданов, за да разберем на къде ще атакуват през първото полувреме двата отбора. Жребия беше спечелен от тима на Черноморец Поморие. Капитан на поморийци с номер 22 Малино Рачев, който за четвърти път ще играе в финал за турнира за Купата на България. Три загубени финала до момента за Малино Рачев. Да видим при четвъртия път дали капитана
на тима от Поморие ще успее да вдигне трофея. Берое Стара Загора от своя страна 4 пъти е играл на финал в турнира за Купата на България, но нито веднъж не е успяла да спечели. Берое ще атакува наляво през първото полувреме в титулярния си зелено-бял спортен екип. Футболистите от Черноморец Поморие са в изцяло син спортен екип. Как стигнаха двата отбора до тук? Черноморец Поморие започна с победа в първия кръг над Ботев Криводол с 1-0 след продължение и гол в последната 120-та минута от ДУСПА на Любомир Божинов. След това Черноморец Поморие се наложи с 3-0 на Дунав Русе с 2 гола на Бранимир Костадинов и 1 на Любомир Божинов. На 8-ми на финалите поморийци се наложиха над Ботев Враца с 1-0 след автогол на Росен Ванков. На четвъртфиналите Черноморец победи Миньор Перник с голове на Яне Пехливанов и Живко Петков. На полуфинала след изпълнение на ДУСПИ и тима на Черноморец Поморие отстрани Калиакра в редовното време двобоя завърши при резултат 1-1. Берое Стара Загора започна един кръг по-нагоре от 16 финалите и победи като гост Монтана с 1-0 с гол на Дончо Атанасов. На 8-ми на финалите беройци се наложиха категорично с 3-0 при визитата си на Локомотив Мездра. Головете тогава вкараха Георги Андонов веднъж и Дончо Атанасов на 2 пъти. На четвъртфиналите Берое победи отбора на ЦСКА с 1-0 с гол на Искрен Писаров, а на полуфиналите победа над Чавдар Етрополе с 1-0 с гол на Атанас Атанасов. Първото по-сериозно нарушение видяхме преди секунди. Виждате, първо Слави Жеков настигна топката, след това Искрен Писаров беше фауриран в близо до агитката на Берое Стара Загора от към сектор В. Фал в полза на Берое Слави Жеков, футболиста, който изпълнява почти всичките статични положения за старозагорци. Подаде топката сега Диан Генчев в центъра на терена. Генчев опитва пас в предни позиции. Топката обаче стига право в ръцете на вратаря на Черноморец Поморие Янко Георгиев. Георгиев силно изпраща топката в половината на Берое. Там Бачев игра с глава. След това Ива Иванов успява да изчисти топката. Успяват по някакъв начин футболистите на Берое да овладеят. Дончо Атанасов тръгва по лявото крило. Няма нарушение срещу него. Разбира се, в тази ситуация това подаване в предни позиции обаче няма как да бъде достигнато от футболиста с номер 20 Яне Пехливанов. Иво Иванов владее за Берое. Подаване към Жеков. Той опитва технично да продължи атаката на своя тим. Нарушение в атака в крайна сметка на Георги Антонов. Играе на сигурно, но реши да извади топката в тъч. Може би тя се е чукнала преди това в футболиста на Берое Стара Загора. Не го разбра в първи момент Пачев и трябваше в последния момент да чисти топката в ъглов удар. Дали ще има късо изпълнение? Цветан Филипов центрира в наказателното поле. Там защита на Берое Стара Загора се справя. Слави Жеков опитва подаване в предни позиции. Неточен беше този пас. Пас сега пък към Цветан Филипов. Пред него застана Дончо Атанасов и в крайна сметка това ще бъде странично хвърляне в полза на Берое Стара Загора. Няма кадрови проблеми в селекцията на Илян Илиев в Черноморец Поморие, пък най-големия проблем е отсъствието на втория най-резултатен футболист на тима Любомир Божинов. Нарушение в полза на Черноморец Поморие. Вижда се, че тима на Петър Хупчев не се е прибирал в собствената половина и опитва да атакува вратата на Берое Стара Загора. Възможност сега за изстрел
първи точен изстрел отчитаме в тази ситуация. Емануел Манев стреля, но топката отиде право в ръцете на Боян Пейков. Сега Деян Христов подава топката напред към Дончо Атанасов. Той продължава атаката към Георги Андонов. Малино Рачев действа много сигурно и успява да изпревари Дончо Атанасов. Възможност за отбора на Черноморец Поморие. Слави Жеков с шпагат отнема топката. Бачев към Иво Иванов. Много неточно подаване на Иво Иванов. Ето и виждате отново първия точен удар в този матч, отправен от Емануил Манев от отбора на Черноморец Поморие. Жеков с гърди към Деян Генчев. Сега Дончо Атанасов по лявото крило. Какво ще направим? И той греши. Мисля, че доста пренавити са играчите на Берое Стара Загора в началото на тази среща и допускат елементарни грешки при изнасянето на топката. Преди малко Иванов сгреши, сега и Дончо Атанасов от елементарни позиции. Костадинов за Берое. Атанас Атанасов, именно той донесе победата на полуфинала срещу Чавдар Етрополе с 1-0. Слави Жеков. Не мина подаването на Слави Жеков. Има вдигнат флаг за засада на Дончо Атанасов. Шеста минута от началото на двобоя. Регламента предвижда при равенство в редовното време да се играят продължения и при ново равенство да се стигне до изпълнение на ТУСПИ. Вратаря на Черноморец Янко Георгиев. Атанасов игра с глава. След това Слави Жеков не си спря добре топката, но отново Атанасов овладя и в крайна сметка беше фаулиран от Яне Петливанов. Яне Петливанов, футболист с номер 20, една от най-големите надежди на Черноморец Поморие. Интересното е, че в предния матч срещу отбора на Калякра от град Каварна в полуфиналната среща Яне Петливанов игра като защитник на мястото на наказания тогава Костадин Велков, син на Антон Велков, наставника на Миньор Перник. Сега Диан Христов овладява топката и вдигна флаг за засада на Слави Жеков. Ето още веднъж подаването. Трудно е да се прецени тази ситуация. Дали рефера от далечната страна беше прав. Пехливанов сваля топката с глава. Бачев след това успява да отнеме. Генчев за Берое. Между двама продължава Диан Генчев да владее. Тръгва Дончо Атанасов по крилото, именно към него отправено подаването, но Мирослав Коев успява да го пресече. Сега Коев греши в паса. Все пак отбора на Черноморец Поморие владее топката. Манев. Добре, задържа Манев. Подаването е в средата на терена, където Станимир Митев успява да намери Яне Пехливанов. Продължава Пехливанов да владее около границата на наказателното поле. Забави се и не успя да отправи удар. Все пак Манев се опита отново да вземе топката за Черноморец Поморие. Не успя Жеков за Берое. Добре, задържа Слави Жеков. И отново към Дончо Атанасов ще бъде отправен паса. Дончо Атанасов успява да стигне до топката. Пада на земята, няма нарушение. След несигурната игра в защита на Георги Костадинов, който се беше върнал да пази Дончо Атанасов. Добре се измъкна сега в средата на терена Филипов. Подаването е в ляво към Чакъров. Филипов, Костадинов. Включва се в тази атака и Мирослав Коев. До него е Манев. Опит за изстрел на Цветан Филипов. Рикошет и това ще бъде тъч в полза на Черноморец Поморие. Коев. Не мина подаването му към Пехливанов. Деян Генчев. Костадинов. Разтегля играта на Берое в дясно, където владя топката Здравко Илиев. Отново Костадинов за Берое.
Слави Жеков. Тръгва сам Слави Жеков да владее. Опитва изстрел далеча дистанция. И какво спасяване на вратаря. Янко Георгиев, ето го и първото сериозно положение за отбора на Берое Стара Загора. Много добра индивидуална акция на капитана на Берое Слави Жеков. След това страхотен изстрел, но и добра изява на вратаря Янко Георгиев. Първи корнер в полза на Берое Стара Загора. Слави Жеков ще изпълнява. Късо е подана топката към Искрен Писаров. Отново паса към Слави Жеков. Слави Жеков ще стреля и не центрира към задната града, където нямаше негов съотборник и топката напуска очертанията на терена. В аут можем да бъдем доволни от началните 10 минути на финала за турнира за купата на България Форт Мото Фое. По едно интересно положение и пред двете врати. Доста равностойно започва този матч. Трябва, разбира се, да поздравим публиката, дошла от Стара Загора, която определено прави своя отбор домакин в днешния двубой. Обичат в Стара Загора футбола и класирането за финал в тази годишното издание на турнира е един голям бонус за тези привърженици, които не оставиха Берое в нито един тежък миг. Само трябва да припомня, че преди две години Берое Стара Загора в футболната група на България. Беройци влезнаха през този шампионат и ето, че вече са в финал и могат да спечелят първата в историята си купа на страната. Иванов. Диан Генчев. Търси Георги Антонов. Изчистена беше топката на Георги Антонов. Филипов овладява. Манев. Да върне назад, където е Коев. Димов подава наляво към Малино Рачев, най-опитният футболист на Черноморец по море. На 38 години е Малино Рачев. Сега не точно подаване, пресечено от Диан Генчев. Костадинов. Тончо Атанасов. Връща назад към Атанас Атанасов. Костадинов. Георги Антонов. Успява Георги Антонов да стигне до топката. Не е напуснал чертаната на терена. Георги Антонов опитва центриране и излиза вратаря. Георгиев и успява да улови. Веднага подаване в ляво, където е футболистът с номер 17 Георги Чакъров. Митев. Още назад за Урачев. Иво Иванов. И това е тъч в полза на Берое. В ляво от себе си подава топката към Атанас Атанасов. Тръгва сега Атанас Атанасов сам на пробив по лявото крило. Опитва да намери Дончо Атанасов. Пресечен беше паса. След това Слави Жеков не се разбра с Искрен Писаров. Писаров тръгна да влиза в наказателното поле. Пък Жеков опита подаване извън него и затова не се разбраха двамата футболисти на Берое. Двамата от най-силни представящи се играчи на Берое Стара Загора. Искрен Писаров беше привлечен в началото на този шампионат от Локомотив Пловдив. И набързо се превърна в един от любимците на старозагорската публика. Сега падна на земята Иво Иванов. Няма да се наложи да влиза лекарски екип на Берое. На терена спорна топка. И Писаров я подава на вратаря на черноморец Янков Георгиев. Георгиев търси Манев.
бачка игра с глава. Ето сега топката стига до Емануел Манев. Тръгва Манев, опитва изстрел от далечна дистанция. Топката минава на около метър в страни от вратата. Голмайстор не е отбора на Черноморец Поморие през този сезон. Е Цветан Филипов. Сега няма засада. Дончо Танасов към Слави Жеков. Задържа Жеков. Подаване към Дончо Атанасов. Той успява да овладее топката в наказателното поле. След това добра изява на отбраната на Черноморец Поморие. Връща се Атанас Атанасов и овладява топката за Бероя. Бачев. Диан Генчев. Центриране на Слави Жеков. Под топката остана Георги Антонов. Пехливанов овладява за Черноморец. Пуска в ляво към Чакъров. Той връща малко по-назад за Малино Рачев. Чакъров. Нарушение срещу Чакъров. На Здравко Илиев. Виждате повторение на удара на Емануел Манев. От преди минута. Орачев. Само Пехливанов беше в предни позиции и логично отбраната на Пероя се справи с тази ситуация. Иво Иванов. Костадинов. Писаров. Диан Генчев. Дончо Атанасов е фаулиран в този момент. Това е решението на Николай Йорданов. Нарушението извърши Мирослав Коев. Фаул в полза на Бероя Стара Загора в една ситуация, в която може да бъде опитан и пряк обстрел на вратата на Черноморец Поморие. Ще видим какво ще реши обаче Слави Жеков. Дали да стреля или да центрира към наказателното поле, където чакат петима футболисти в зелено-бял спортен екип. Жеков се засилва. Центриране на Жеков! И това ще бъде ъглов удар. Падна на земята. Вратар е Янко Георгиев. Няма обаче нарушение срещу него. В крайна сметка това ще бъде корнер. Успя Георгиев да изчисти топката. Втори корнер за Беро от началото на двобоя. 17-та минута. Центриране над всички. В този момент беше Урачев. Атанас Атанасов отново изсипва топката пред наказателното поле на Черноморец. Костадинов. Бачев сега добре подаде топката и центриране на Здравко Илиев. Много черноморци успяха да се справят, но се затяга обръча пред тяхната врата. Слави Жеков към Илиев. Писаров шпагат в краката на Малин Рачев и тъч в полза на Бероя. Нацис в последните 3-4 минути в полза на отбора от А-футболната група. Никога до сега отбор от Б-група не е печелил турнира за Купата на България. Днес можем да станем свидетели на това нещо за първи път, ако Черноморец Поморие успее да победи. Здравко Илиев. Георги Андонов игра с глава. Отново Георги Андонов опитва да продължи атаката. Диан Генчев връща назад към Иванов. Бачев. Много неточно подаване на Бачев към Илиев и топката напуска очертанията на терена в тъч за Черноморец Поморие.
след първоначалните десетина минути, в които Черноморец поморя дори леко натисна тима на Берое Стара Загора. Сега зелено-белите имат инициативата. Черноморец разчита единствено на контратаки. Коев. Стабилна игра на Бачев. Отново Коев. Дончо Атанасов гардира своя съперник и остави топката да напусне в тъч. Иванов. Към Диан Генчев. Точно това подаване към Атанас Атанасов и топката напуска очертанията на терена. Аут. Георгиев не бърза да вкара топката в игра. Ето сега го прави. Атанас Атанасов спечели въздушния двубой. Сега има футболист паднал на терена и това е Георги Костадинов. Играта е спряна. Извинете, Петър Костадинов е футболиста, който е на земята. Георги Костадинов е футболист на Черноморец по море. Мирослав Коев. Рикошет в тялото на Слави Жеков. Търса Черноморец. 21 минути от началото на двубоя. 0 на 0 е все още резултата. Бачев подаде топката. Сега искам Писаров. В ляво за Дончо Атанасов. Жеков. Още измисли сега Слави Жеков. Продължителен рейд. Диан Генчев овладява. Генчев и той се затвори. Нямаше как да стреля в първия момент. Сега пада на земята в опит да спечели нарушение. Няма такова според Николай Родонов. Възможно за контратака на отбора на Черноморец по море. Какво ще се получи от нея? Митев се забави и топката му беше изчистена в тъч. Отново Митев. Веднага беше пресиран Митев, отвърнали се Георги Андонов. Георги Андонов между трима успява по някакъв начин да прокара топката към Жеков, който беше фаулиран. Видяхте рейда на Георги Андонов. Жеков. Задържа Жеков към Костадинов. Генчев в ляво свободен на Атанас Атанасов, именно към него отправена топката. Дончо Атанасов. Тъч в полза на Бероя. Отказа се Дончо Атанасов да изпълни. Атанас Атанасов ще е човека, който ще вкара топката в игра. След това странично хвърляне. Жеков центриран в наказателното поле. Не точно. Диан Генчев. Много Слави Жеков. Може би футболиста, който игра най-много с топката от началото на двубоя. Капитана на Бароя Слави Жеков. Иво Иванов. Диан Генчев. Хубаво сега Атанас Атанасов в ляво успя да се открие, центрира в наказателното поле. Изстрел с глава на нисичкия Искрен Писаров. Топката минава над напречната града. Успях Искрен Писаров да надскочи Малино Рачев в тази ситуация, но нямаше как да натисне топката и тя да отиде по-ниско към рамката на вратата. Здравко Илиев игра с глава.
Диан Генчев. Диан Генчев владее за Беройци. Подаваната към Георги Андонов. Коев успя да изчисти топката? Манев за Черноморец. Малино Рачев. Продължава да владее Малино Рачев. Доста опитен футболист е, както ви казах, Рачев. Успява да продължи атаката на своя отбор. Сега паса е в дясно към Коев, който не успя да се спре топката и тя излиза в тъч. Сега пък ще станем свидетели на обратен тъч. Загуби топката Пехливанов, тъча за Бероя. Вече към 5000 станаха зрителите. Дали малко над 5000 на градския стадион в Ловеч. Смело можем да кажем 95% поне от тях привърженици на Бероя. Костадинов. Добре се групират в защита играчите на Петър Хубчев. И не остават много свободни пространства пред своята врата. Именно за това трудно върви играта на Бероя. Бероя е тим, който разполага с доста бързи футболисти. И е много силен, когато играе на контратака, но днес трудно ще се отворят такива пространства. Слави Жеков. Към Георги Андонов, спокойно с гърди Пламен Димов връща топката на вратаря Георгия. Манев. Сега добър финт на Цветан Филипов, който беше фаулиран от Петър Костадинов. Ясното крило. Подаването към Пехливанов. Ще стреля ли Пехливанов? Рикошет. Възможно сега за нов изстрел към вратата. Има сигнал и това ще бъде корнер. Явно след удара на Цветан Филипов топката е рикоширала в футболист в зелено-бял спортен екип. Корнер за Черноморец по море, който е втори в тяхната сметка от началото на двобоя. 2 на 2 са корнерите, резултата обаче е 0 на 0 все още. 28 минута. Манев центрира. Не успя да насочи топката Пламен Димов. Няма нарушение, тъч за Черноморец по море. Мисля, че правилно беше решението на Николай Алданов. И сега няма фаул. Ще се получи нещо като контратака. Слави Жеков към Георги Андонов. Не мина паса на Андонов. Между двама загуби топката Филипов. Андонов. От дясно от себе си към Искрен Писаров. Писаров тръгва по дясното крило, шпагат на Малино Рачев и това ще бъде тъч за Бероя. Вижте повторение на момента, в който Беройци пускаха фаул, но мисля, че нямаше нарушение в този момент. Късо изпълнение на Здравко Илиев, след това центриране в наказателното поле. Георги Андонов успява да отклони топката, но не към свой съотборник. Сега възможно за изстрел от далечна дистанция на Дончо Атанасов. На Атанас Атанасов, футболиста с номер 28. Неточен.
доста високо над градата премина топката след удара на левия бранител на Бароя. Новата на Сатанасов сега в центъра вниманието спечели въздушния двубой. Топката обаче е изчистена. Диан Генчев овладя за Бароя, след това е фаулиран от Филипов. В общи линии срещата до момента е доста коректна в тези начални 30 минути. Има нарушения, но в никакъв случай не можем да кажем, че има някакви грубости на градския стадион в Ловеч. Диан Генчев отново отива на Черноморец по море, плътно прибран в своята половина. Вижте колко далеч от центъра е последния футболист в синьо, на около 15-20 метра от центъра. Са се прибрали играчите на Черноморец по море. Сега не сполучи и този опит за пробив на Диан Генчев. Тъч за Бароя, късо изпълнение на Танас Атанасов. Петър Костадинов. Пресечен беше неговия пас от Георги Костадинов. И сега по лявото крило тръгва Георги Чакъров за Черноморец по море. Чакъров много чисто затворен в тази ситуация от Здравко Илиев. Диан Генчев, в ляво е Дончо Атанасов. Генчев. Не е точно този пас към Искрен Писаров. Топката беше върната от Митев назад към Костадин Велков, който е изчисти в централната зона на терена. Иво Иванов подклъзна се, но след това успява да овладее. Бачев. Георги Андонов. До него е Велков. От кръка на Велков. Тъч за Бароя. Слави Жеков към Искрен Писаров. Той е влезнал в наказателното поле. Велков успява да му отнеме и веднага подава в близост до себе си към Пехливанов. Задържа топката Пехливанов. Трябваше малко по-бързо да организира тази атака по Морици. Все пак го правят. Сега в дясно владее Емануел Манев. Манев центрира в наказателното поле. Иво Иванов успява да изчисти отново. Топката се връща в Манев. Срещу него двама играчи в зелено. Близко до него беше Коев. Към него беше паса. Костадинов към Митев. Този пас е много-много неточен. Можем да кажем към никой. Не беше отправен. Иво Иванов. Костадинов. Жеков. Добре задържа топката Слави Жеков. Подава в ляво към Атанас Атанасов. Диан Генчев. Жеков. Неточен пас. Петър Костадинов след пак овладява отново за Бароя. Близо до себе си намира Здравко Илиев. Той технично прокарва топката към Искрен Писаров. Има обаче сигнал на страничния рефер. И това ще бъде нарушение в полза на Бароя, извършено от Георги Чакъров. Фал в полза на Бароя. Възможност за опасно центриране в наказателното поле на Черноморец по море. Атанас Атанасов. Петима футболисти в зелено-бяло чакат центриране в наказателното поле. Атанасов, ето го и центрирането. Морачев успява да изчисти. Топката е върната чак към вратаря Боян Пейков.
Опитва се Чакъров да го притеснява. Пайков успява все пак да изчисти топката. И това е тъч за Берое. Но преди това имаме вдигнат флаг за засада на Слави Жеков. При паса от страна на вратаря Пайков, Жеков е бил зад отбраната на Черноморец. Манев тръгва по крилото и печели тъч. 35 минути вече от началото на срещата. Черноморец по море, Берое 0 на 0 финал в турнира за купата на България Форт Мото Фое. Манев. Ще него Атанас Атанасов. Тръгва Манев да се надиграва с него и загуби. Жеков. Добър финт на капитана на Берое. След това паса обаче не беше точен. Сега под ясното крило възможност за Коев. Центриране на Коев. Под топката остана Георги Чакъров. И не успя да засече. Пехливанов. Продължава да бъде Пехливанов. С някакво карамбо. Топката отново стигна до него. В крайна сметка обаче шпагата на Слави Жеков. Много неточно подаване на Костадинов. Чакъров пада на земята и това е фаул за Черноморец. Закъсня в този момент Слави Жеков и извърши нарушение. Сега добра възможност за Черноморец по море. Центрира в наказателното поле. Много опасно. Георги Андонов се беше върнал в защита и игра с глава. Централният нападател на Берое спаси в тази ситуация своя тим. Ето го отново центрирането и как Георги Андонов успя в последния момент да вземе топката. Генчев. Продължава Диан Генчев да владее. Не успя Георги Андонов този път да стигне до топката. Иванов за Берое. Петър Костадинов. Слави Жеков. Опитва се да измисли нещо Слави Жеков. Подаване и нарушение срещу Дончо Атанасов. Определено имаше фал в тази ситуация на Мирослав Коев срещу Дончо Атанасов. Жеков е за топката. Бързо изпълнение към Дончо Атанасов в ляво. Центрира на Дончо Атанасов рикошет и топката излиза в корнер за Берое. Диан Генчев ще изпълнява. Генчев центриране към задната града. Стигна се и до удар, който обаче е неточен. Сега фаул на Станислав Бачев. Малко повече станаха нарушенията в последните 5-6 минути. Сега Манев. Добър пас. Удар от далечна дистанция на Филипов. Не успява Боян Пайков да улови.
И сега Пейков търси веднага в предни позиции Георги Андонов, който успява да се измъкне от Велков в първи момент. Продължава Георги Андонов да владее. Вече много футболисти на Черноморец се върнаха и в крайна сметка Малин Лачев подаде на вратаря Георгиев, който изчисти топката. Иванов. Жеков. Атанас Атанасов, центрирането е доста балонно, но пък вратаря не се намеси по най-добрия начин. Удар на Петър Костадинов, който излиза извън очертанията на вратата. Първата грешка на вратаря Янко Георгиев, който трябваше да се представи доста по-добре, при това доста балонно центриране в наказателното поле. Пропусна в последствие Петър Костадинов да намери вратата. Иво Иванов. Имаше игра с ръка на Георги Костадинов. Диан Генчев. Влезнахме вече в последните 5 минути на редовното време, на първото полувреме. Генчев. Иво Иванов. Костадинов. Генчев. Дали ще стреля? Опитва да центрира в наказателното поле. Искрен Писаров стига до топката. Писаров и добра изява на Янко Георгиев този път. Успява Писаров да си създаде положение в тази ситуация. Сега пада на земята Искрен Писаров. Няма фаул. Бързо обаче поморийци загубиха топката. Генчев към Жеков. Включва се под дясното крило. Успява да стигне на топката Здравко Илиев. Здравко Илиев, центриране, което е неточно. Манев задържа топката, подаде я после в центъра на терена. Но Манев не сполучи двойното му подаване с Георги Костадинов. Димов връща на вратаря Георгиев. Започва поредната, може би постепенна атака за Бероя. Атанас Атанасов. Бачев. Генчев. Писаров. Хубав пас сега към Костадинов. Той разтегне наляво атаката към Дончо Атанасов. Не мина подаването на Дончо Атанасов. Атанас Атанасов. И той опитва да центрира. Топката стига до Искрен Писаров. Там двама футболисти на Черноморец успяха да избият. Атанас Атанасов сега сгреши. Пехливанов за Черноморец по море. Дълго си пое топката и успя Бачев да стигне преди него. Генчев. Жеков. Там Георги Антонов, който нямаше как да премина през Костадин Велков. Тук Костадин Велков в близък план. Сина на Антон Велков, наставника на миньор Перник. Срещу Цветан Филипов. Възможност за Черноморец по море да изнесе топката в попредни позиции. Костадинов. В дясно. Коев към Манев и това е тъч. За Бероя. Ярослав Коев изпълнява. Манев.
Отново към Коев. Ниско центриране. Иво Иванов се размина с топката. Нямаше как футболист в сини обаче да отправи удар. Орачев. Неточен беше паса към включилия се от дясно по атаката на черноморец Мирослав Коев. Но влезнахме в последната минута на редовното време, на първото полувреме. Няма големи основания за сериозно продължение на първата част. Не беше спирана играта, кой знае колко много пъти. Може би около минута ще бъде продължението, което ще назначи Николай Йорданов. Няма да се очуда дори без продължение да мине първото полувреме. Ще видим все пак след около 30 секунди. Иванов. Костадинов. Неточен пас. Една минута ще бъде добавеното време на първата част. Чакъров връща за Орачев. Отново Георги Чакъров. Не успя. Чакъров сега да стигне от топката. Атанас Атанасов. Домчо Атанасов. Ще станем ли свидетели на последна атака за първото полувреме? Бачев. Диан Генчев. Слави Жеков. Късо към Генчев отново. Пак пас към Слави Жеков, който е пресечен. Възможно за контратака на Черноморец по море. Добър финт на Яне Пехливанов. В дясно топката чакаше. Емануел Манев. Има нарушение обаче в полза на Черноморец и възможност в края на първото полувреме за отбора от Поморие. Всички футболисти на Берое се прибират в собствената половина. По-точно можем да кажем, че почти всички вече са и в собственото наказателно поле, с изключение на Слави Жеков и Искрен Писаров. Черноморец Поморие също прави голяма офанзива. Цели шестима в сино в пенала. Центриране! Изчистена на топката и това е последния съдийски сигнал за първото полувреме. Черноморец Поморие и Берое Стара Загора се оттеглят на почивка при резултат 0-0 в финалната среща от турнира за купата на България Форт Мото Фое. След кратка рекламна пауза отново ще бъдем на стадиона в Ловеч за интервютата, които е подготвил нашия колега Десислав Йорданов. Уважаеми зрители на Ринг БГ, отново сме на градския стадион в Ловеч, където след секунди ще започне второто полувреме в турнира за купата на България. Форт Мото Фое между тимовете на Черноморец Поморие и Берое Стара Загора. Вече и купата, която ще стане притежание на един от двата отбора, е в близост до терена. Една смяна извършена на почивката, предполагам, че тя е принудителна. И е в тима на Илян Илиев на мястото на футболист с номер 28 Атанас Атанасов, с номер 3. През втората част ще действа Георги Калоянов. Това ще доведе и до промяна в тактическата схема, най-вече за това, че Георги Калоянов ще заиграе като централен бранител, докато Станислав Бачев ще се премести в ляво на отбраната на Берое Стара Загора. Футболистите на Илян Илиев в зелено-бял спортен екип ще атакуват надясно през второто полувреме на вашите телевизионни екрани. След малко ще ви кажа и съставите на двата тима, след като бъде спряна играта. Отбора на Берое сега владее Бачев. Отбор от Поморие се прибра отново в собствената половина. Иво Иванов.
Виждам, че още един интересен тактически ход е предприял Илиян Илиев. Дончо Атанасов е преминал в дясно на атаката на Бероя, докато Искрен Писаров сега е в ляво. Размяна на позициите на тези двама футболисти. Бачев към Писаров. Успява той да подаде на Жеков на точно изпълнение. На Жеков ето и състава на Черноморец Поморие. На вратата с номер първия Янко Георгиев. Пред него 18 Мирослав Коев, 2 Костадин Велков, 25 Пламен Димов, 22 капитана на тима Малино Рачев. С номер 8 Георги Костадинов, 10 Станимир Митев, 17 Георги Чакъров. Номер 14 е Емануел Манев, с номер 20 Яне Пехливанов и с номер 11 е Цветан Филипов. Нарушение в полза на Берое. Берое в следния състав. На вратата 22 номер Боян Пейков, пред него номер 3 Георги Калоянов, номер 5 Иво Иванов, номер 2 Здравко Илиев. Номер 24 е Станислав Бачев, номер 18 Петър Костадинов, номер 10 Деян Генчев, номер 7 Слави Жеков, номер 17 Искрен Писаров, номер 11 Дончо Атанасов и с номер 77 е Георги Андонов. Сега разбирам, че с номер 3 смяната в тима на Бероя не Георги Калоянов, с номер 3 е Тодор Тодоров. Просто грешка при изписването на съставите. Жеков стреля към вратата, но не точно. Тодор Тодоров е с номер 3. Извинявам се за тази допусната грешка. Диан Генчев. Отново Генчев. Добър пас към Писаров. Сега Жеков, близо до наказателното поле, ще успее ли да центрира? Там шпагат и ъглофудър в полза на Берое. Около 5000 зрители наблюдават тази среща. Над 90% от феновете на стадиона са привърженици на Берое. Късо изпълнение и никакъв проблем топката да бъде изчистена от Мирослав Коев. Тодоров връща назад към вратара Боян Пейков. Има вдигнат флаг за засада. Доста преди да се стигне до съприкосновението между Георги Андонов и Костадин Велков. Беше вдигнат флага на тъч-арбитъра от близката страна. Главен съдия на днешния матч е Николай Йорданов с помощници Никола Джугански от близката страна и Кирил Манолов от далечната. Анатолий Дончев е четвърти рефер. Дончо Атанасов. Поморийци овладяват в центъра чрез Митев и сега пък засада на Черноморец. Пехливанов беше зад отбраната на Бероя. Бачев, Иванов, Костадинов. Бачев. Подаването беше за Жеков, който обаче нямаше как да овладее топката с двама футболисти на гърба си и я изгуби. Тъч за Черноморец. Иванов. Костадинов към Жеков. Сега какво ще направи Жеков? Пада на земята, отново няма фаул срещу него и това е аут. Претендира Слави Жеков, че е извършено нарушение срещу него. Близко беше тъч-арбитъра Никола Джугански и не сигнализира за фаул в тази ситуация.
Петър Атанасов. Костадинов овладя за Барая. Диан Генчев търси Искрен Писаров. Между двама Писаров не може да стигне до топката. Чакъров овладява. Към Пехливанов беше паса. Пресечен. Последствие нарушение, извършено от Станимир Митев. Генчев бързо изпълни. Жеков. Не беше отново точен паса на капитана на Старозагорци. Георги Костадинов. Възможно за нещо по-интересно в градивен план и за Черномореца. Не точно подаване обаче на Пехливанов. Жеков. Георги Андонов. Тръгва сега сам Георги Андонов между двама. Стабилна изява на Малино Рачев. Ще се получи контратака сега. Рачев в ляво е подаването. Чакъров. Много връща за Рачев. И топката е изчистена, защото Георги Андонов получи травма преди секунди при неговата атака. И лежи на терена. Ще трябва да влезне и лекарския щаб на Берое да види какво е състоянието на център нападателя на Старозагорци Георги Андонов. Видяхте, пресрещнаха се лошо с Марино Рачев. Георги Андонов. И Рачев. Ето го трофея. Ще видим обаче кога ще бъде спечелен този трофей. Дали в редовните 90 минути, в евентуалните продължения или пък при изпълнение на ДУСПИ. При всички положения, обаче днес на 5 май 2010 година ще станем свидетели на спечелването на турнира за купата на България Ford Moto Flow. Георги Андонов беше изкаран на извън игралното поле, където ще продължи да получава медицинска помощ. А тима на Берое сега трябва да върне топката. Точно така, прави го в владение на Черноморец по море. Тимов в центъра на трена към Митев. Опитват преса футболистите на Берое. Костадинов връща топката назад. Урачев. Добре разиграха помолийци. Урачев тръгва по крилото. Шпагат продължава атаката на Черноморец. Урачев обаче лежи на трена. Нищо чудно играта да бъде спряна след секунди. Чакъров. В дясно от себе си подава на Манев. Е върната по-назад и ето момента, в който Георги Чакъров вади в тъч, за да се види какво е състоянието на Малино Рачев. В този миг пък гитката на Берое Стара Загора, точно в секторове, в средата на секторове, запали доста факли. Дано дима от тях не се разтеле върху терена, за да станем свидетели на принудително прекъсване на играта. Иначе атмосферата, наистина, която създават старозагорци, е много хубава и футболна. Загуби кой е в топката? Писаров. Към Дончо Атанасов отправя подаването. Рачев ги разглава. След това Георги Андонов овладява топката. Георги Андонов, продължителен рейд. Андонов стреля. Много в страни от вратата. Добър беше пробива на Георги Андонов, но в крайна сметка нямаше голямо разстояние, за да може да си нагласи топката за по-точен изстрел. Добре затвориха централните бранители Костадин Велков и Пламен Димов. Георги Андонов в опита му да отправи по-точен удар. Урачев. Урачев. Нарушение на Петър Костадинов, също Малино Рачев.
Георги Чакъров. Урачев. Чакъров. Не успя неговия пробив. Търси се пак за Бероя. Малин Урачев ще изпълнява страничното хвърляне. Връща назад към Митев. Отново Урачев търси пас към Георги Чакъров и това ще бъде фал в полза на Черноморец по море. Добра възможност за нещо опасно пред вратата на Бероя. Както върви матча, смятам, че всеки гол може да се окаже решаващ за изхода и за стигането до победата. Да видим сега какво ще стане. Чакъров му опита, центрира към задната града и това ще бъде ъглов удар. Корнер за Черноморец по море. Като Бачев изчисти топката извън пределите на терена. Центрира в наказателното поле. Там стигна до топката Станимир Митев. Не успя да я насочи обаче. Чакъров продължава атаката на Черноморец по море. Връща назад към Георги Костадинов. Георги Костадинов центрира. Няма вдигнат флаг за засада. Възможност за Черноморец по море в дясно. Не се стигна до удар. Сега Писаров, въпреки бързината, която притежава, не успя да изпревари Мирослав Коев. Георгиев, вратаря на Черноморец по море, какво се опита да направи, подаде в крайна сметка на Урачев. Пехливанов, добър финт на Яре Пехливанов. Пехливанов влиза в наказателното поле, възможно за отбор Черноморец по море и какъв пропуск в този момент на Емануел Манев. Това определено беше най-добрата възможност за Черноморец по море в тази среща. В крайна сметка трябва да отчетем и добрата изява на вратаря Боян Пейков. Отново поморийци владеят. В последните 5-6 минути те са по-активният тим на терена. Филипов. Късо към Манев. Изгуби топката. Георги Андонов. Прегла Дончо Атанасов. Именно към Атанасов беше отправено подаването. Лошо спиране на Дончо Атанасов. След това лоша беше и паса обаче в средата на терена на Митев. Жеков много добре намира, включили се в дясно Здравко Илиев. Здравко Илиев центрира в наказателното поле. Георги Андонов не успява да сече топката. Изстрел след това на Искрен Писаров. И добра изява на Янко Георгиев. Ето, че се оживи матча в последните няколко минути. По едно добро положение и за двата отбора. Добри изяви на двамата вратари, Янко Георгиев и Боян Пейков. Тъч в полза на Черноморец по море. Един час от началото на срещата. 0-0 е резултата между Черноморец по море и Бероя. Виждам, че се подготви втора смяна в старозагорският тим. Николай Станков ще влезне в игра в следващите минути. Възможно сега за Черноморец по море. Опита Пехливанов подаване, което не мина. Сега Иво Иванов изчиства топката в средата, където Георги Андонов успява да овладее и фаул на Пламен Димов. Слави Жеков. Дончо Атанасов. Успява Дончо Атанасов да стигне топката. В наказателното поле Дончо Атанасов. Опит за удар или центриране. Неуспешно в крайна сметка. Георгиев лови. Подава топката в ляво от себе си веднага към Чакъров. Филипов забави се, но с цената на нарушение му беше отнета топката. Ще трябва да бъде върнат този фаул, да бъде изпълнен отново. Виждате пропуска на Черноморец по море. Най-сериозното положение за тях в този матч и пропуска на Манев. Веднага след това отговора на Бероя и изстрела по земя на Искрен Писаров.
Корачев не бърза с изпълнението на фаул. 62-а минута. Иво Иванов игра с глава. Пехливанов. Не ми напаса му. Слави Жеков между 3-4 футболисти на Черноморец по море опита Слау. Слави Жеков и беше фаулиран. Диан Генчев. В ляво паса е към Бачев. Георги Андонов. Имаше човек на гърба си, връща топката отново към Бачев. Диан Генчев. Много добре успяват да се затварят футболистите на Черноморец по море, когато Берова владее топката. Всички играчи в синьо се връщат и си помагат един на друг, за да не допускат играчите на Берова да организират по-сериозни атаки. Ето отново не успяха зелено-белите да се справят с добрата подредба на Черноморец. Все пак Берова отново владее топката. Здравко Илиев, подаване към капитана на тима Слави Жеков и това е фал в полза на Берое в близост до граница на наказателното поле. Нямаше нарушение. Нямаше извинете засада, нарушение имаше. Беше дръпнат за фанелката в този момент Слави Жеков и това е първият жълт картон в този матч. Получава го Георги Костадинов от Черноморец по море. Доста добър атестат за тази среща е, че първият жълт картон идва едва в 63-та минута. Искан Писаров и Диан Генчев са за топката. Диан Генчев ще изпълни този фаул. Писаров се оттегли. Стена от двама футболисти. Най-вероятно обаче ще има центриране. Да видим какво ще бъде решението на Диан Генчев. Все още изчакваме и сигнала на главния арбитър Николай Йорданов, който предупреждава футболистите да играят чисто в наказателното поле. Диан Генчев. Точно така. Центриране към задна града. Изчистват играчите на Черноморец топката, но не могат да организират контратака. Илиев, близо до себе си към Генчев. Костадинов. Бачев. Определено с излизането на Танас Атанасов на почивката малко се отслаби атаката в ляво за Бароя. Защото Атанасов е футболист, който повече се включва в атаките на своя тим от Станислав Бачев, който заигра в левия фланг на отбраната на Старозагорци. Виждате как не може да бъде пробита тази стена от футболисти на Черноморец по море поне до момента. Слави Жеков в индивидуална игра. Слави Жеков ще стреля ли? Забави се. В крайна сметка подава обаче към Здравко Илиев. Центриране на Здравко Илиев. Възможно за Берое. И какъв пропуск на Дончо Атанасов. Останал непокрит на задната града. Дончо Атанасов стреля с глава, но Янко Георгиев успя да избие топката. Да видиме. Още веднъж центрина Здравко Илиев. След това Дончо Атанасов пропусна. Дончо Атанасов отново владее. Успява Дончо Атанасов да пробие центрия в наказателното поле. Изчистена топката, тя стига до Слави Жеков. Успява той да чукне в дясно към Здравко Илиев. Ще стреля ли Илиев? Не, забави се. Подаването е в центъра към Жеков, който загуби равновесие и загуби топката. Фаул на Диан Генчев. Изпълнен беше фаул, но Николай Йорданов отново ще го върне, след като имаше протести от страна на Диан Генчев и Георги Андонов. Виждате още веднъж хубавото центриране на Здравко Илиев на задната града, където Дончо Атанасов стреля с глава, но вратаря на Черноморец по море. Янко Георгиев за пореден път се намеси блестящо в днешния матч. Тъп за Бароя. Yeah.
за Черноморец. Отново ще бъде изпълнен. Този фал. И 7-ма минута преполовяваме и второто полувреме, без още да видим гол на градския стадион в Ловеч. Черноморец Поморие Берое 0-0 финал в турнира за купата на България по футбол Форт Мото Флоен. Георги Андонов. Изпреварен беше Георги Андонов от футболиста с номер 25 Димов. Атака за Черноморец. Подаването е в ляво, където е Чакъров. Тръгва Чакъров самостоятелно, след това подава към Филипов. Добър финт на Филипов и фаул сега на Петър Костадинов. Добра ситуация дори за пряк обстрел на вратата на Берое. Безспорно беше това нарушение на Петър Костадинов срещу Цветан Филипов. Именно Филипов е един от двамата футболисти, който е за топката и се кани да изпълни този фал. До него, малко в дясно, е застанал и Георги Чакъров. Предполагам обаче, че Филипов ще опита късмета си в тази ситуация за пряк обстрел. Има възможности и за центриране. Петима футболисти в синьо чакат това центриране. Стена от четирима играчи на Берое. Филипов изстрел и успява. Боян Пейков долови топката, като точност беше добър този удар, но не и като сила. Пейков имаше доста време да стигне до топката и да успее да улови. Сега Бачев търси Искрен Писаров, нисък Искрен Писаров, загуби топката, след това Малин Урачев чисти в странично хвърляне за Берое. Иванов, Диан Генчев. Бачев. Меко центриране към Дончо Атанасов. Той пада на земята, претендира, че е бил задържан за ръката или за фанелката при това центриране. Няма сигнал от страна на Николай Йорданов. Още веднъж момента имаше леко побутване от страна Мирослав Коев. В никакъв случай обаче не може да бъде отсъдена ДУСПА за подобна интервенция. Ефектно изчистване на Иванов. Костадинов за Поморие. Сега топката е върната към Коев. То още по-назад за Димов. Добре, Димов подаде в предни позиции, но отбора на Берое успява да овладее Искрен Писаров и той се забави, че Чакъров успя да му отнеме топката. Подаването е към Пехливанов, той е между двама в зелено, успява да задържи топката и хубаво да подаде в дясно към Мирослав Коев. Коев обаче беше затворен и сега ще се принуди да върне на вратара Янко Георгиев. Георгиев чисти напред. Здрава битка и фал в полза на Берое. В крайна сметка в този момент най-вероятно ще станем свидетели и на втората смяна в тима на Берое. Виждаме вече първите изблици на нервност от страна на футболиста и на двата тима. Николай Станков с номер 20 ще замени Диан Генчев. Ето какво стана. Доста здрава битка между няколко футболисти. Втора смяна в състава на Берое. Имаше и ритане. Ето сега протестите. На игра ще един срещу себе си. Диан Генчев напуска игра. Николай Станков с номер 20. Центрия в наказателното поле. Чиста на топката. Костадинов. Станков първо съприкосновение до топката. Към Жеков. Слави Жеков. Задържа Жеков. Придува да върне назад към Николай Станков. Той още по-назад към Тодор Тодоров. Бачев.
неточно подаване на Бачев, беше пресечен този пас от Георги Костадинов. Тръгва сега по лявото крило от Чакъров, топката обаче е подадена към Урачев. Сега паса е за Чакъров. Филипов. Искрен Писаров е до него. Нарушение на Филипов. След това Писаров изпълни бързо фала и не точен беше този пас. Пехливанов. Между двама. Нарушение в атака на Чакъров. Жеков. Костадинов. В ляво подава към Домчо Атанасов. Бачев. Станков. Иванов. Отясно Искрен Писаров и от кръка на Малин Урачев. Топката излиза в тъч за Берое. Станков, остро центриране и корнер. Слави Жеков ще изпълнява. Немалко гол е вкараха беройци през този шампионат след изпълнение на ъглови удари. Да видим дали сега не е техния момент отново да го направят. Жеков, центриране направо от браната на Черноморец по море. Действа по перфектен начин. След това Чакъров загуби топката от Черноморец. Костадинов. Тъче за футболистите в син спортен екип. Все още Петър Хупчев не е извършил нито една смяна в своя отбор. Вярва на тези, които са на терена, че ще издържат. Исаров. Нарушение срещу него. Костадинов. Станков. В ляво топката стига до Бачев. Костадинов. Надясно към Здравко Илиев. Той търси Искрен Писаров. Тъчва в полза на Берона. Здравко Илиев, чужи се на кой да подаде. Връща топката назад към Иванов. Костадинов. Жеков. Опита Жеков да намери Дончо Атанасов. Неуспешно. Петър Хупчев е един от най-силните български защитници в 90-те години, участник и на световното първенство 94-та година. Явно знае как се играе в защита и добре подредил своя отбор в дефанзивен план. Жеков. Илиев. Пробив на Здравко Илиев, шпагат на Чакъров и тъч за Бероя. Точно четвърт час до края на редовното време. Все още 0 на 0. Николай Станков не стигна до топката. Чакъров овладя и беше фаулиран от Здравко Илиев. Така поредната атака на Баро отново завърши без успех. Георгиев силно напред и това ще бъде тъч за Бероя. Илиев. Към Петър Костадинов. Срещу него е Георги Костадинов. Не мина подаването на Петър Костадинов. Беше пресечено възможност за контратака. Филипов владее за Черноморец. Подаването е в дясно към Мирослав Коев. Центриране на Коев. Иванов реши да остави топката за вратаря. Боян Пейков. Илиев веднага подхваща атака за Старозагорци.
Слави Женков. Георги Андонов загуби топката и извърши фаул след това. Малин Рачев. Дали днешния ден ще бъде най-големия в кариерата му след три загубени финала? Малин Рачев е близо до спечелване на турнира за Купата на България. Разбира се, неговият тим трябва да стигне до гол. Подаването към Пехливанов. Той е на граница на наказателното поле. Това е добра възможност. Забавиха се футболистите на Черноморец. След това Филипов опитва удар. Продължава да владее. Загуби топката. Трудно ще се организира само момче контратака, защото Георги Андонов беше сам между трима играчи в синьо. Костадин Велков връща на вратаря. Чисто беше отнесната топката този път от тима на Берое. Жеков задържа прекалено много Слави Жеков и не сполучи в паса си. Митев към Филипов. Той с едно докосване намира Георги Костадинов. Георги Костадинов овладява топката. Подаването е в дясно, където е Манев. Манев. Добър финт на Манев. Какво ще направи? Подаване Георги Костадинов и изстрел рикошет в крака на Иво Иванов. И това е ъглов удар. Ето как Черноморец помоли, изчака своя шанс за добра и хубава атака. Много добра работа на Манев, но топката рикошира в крака на Иво Иванов след удара, който отправи Георги Костадинов. Корнер за Черноморец. 78-ма минута. Центрия в наказателното поле. Изчистена топката в първи момент. След това удар с левия крак от воле на Георги Костадинов. И това е аут. Изстрела на Георги Костадинов. Петър Костадинов в ляво към Бачев. Дончо Атанасов. Здравко Илиев. Ще успее ли да стигне на топката? Здравко Илиев. Прави го. Остро центрира. Невъзможно за Берое. И малко не достигна на Георги Андонов да засече топката в вратата. Много трудно все пак беше това изпълнение, което опита Георги Андонов. Успя да изпревари отбраната на Черноморец по море, но нямаше как да отправи точен изстрел. Някаква контузия пък в тази ситуация получи вратаря Янко Георгиев. Възможност за футболистите и на двата отбора да се освежат с няколко глътки вода. Виждате още наш хубавото центриране на Здравко Илиев. И удара с глава на Георги Андонов, който обаче не попадна в целта. 80 минути Черноморец по море. 0-0 в първия финал от 1998 година, в който няма да видим чуждестранен футболист. Само български играчи на терена. Това се случва за първи път от 1998 година. А пък това е третия пореден финал, в който не виждаме тим от София да играе в последния сблъсък. В предишните две години Литекс на два пъти успя да спечели купата след победи над Черно море и Пирин Благоевград. Носителя Литекс пък през това издание на турнира беше отстранен на 8-ми на финал от ЦСКА. Загуба с 1-0 на стадион Българска армия. Слави Жеков. Добре, сега се измъкна Слави Жеков. Какво ще бъде обаче продължението на тази атака? Дончо Атанасов получава в ляво топката. Отново към Жеков. Той връща назад към Бачев. Дончо Атанасов. Станков. Задържа Станков. Атанасов връща назад. Не могат да намерят пролука зелено-белите. Центрирането е към Искрен Писаров и това води до неуспех.
Питам се за Черноморец. Станем ли свидетели на попадение в оставащите 8 минути до края на редовното време и евентуалното продължение, разбира се. Нарушение сега срещу Филипов, извършено от Петър Костадинов. Ще има ли пряк обстрел? Добре, Филипов успя да се обърне и изпревари в тази ситуация Петър Костадинов, който беше принуден да го фаулира. Доста са мръклиите в момента за топката да изпълнят този фаул. Станимир Митев си е наглася. До него е и Чакъров, той е малко по-вляво. Да видим кой ще стреля. Митев, силен изстрел, но не точен. Иво Иванов към Жеков. Продължава Жеков да владее. Подава към Петър Костадинов. Сега Дончо Атанасов овладява. Върна малко назад с този си пас Бачев. Много Бачев към Станков. Не си пое добре топката. Станков и я загуби. Филипов е много хубав пас към Манев. Той намира Пехливанов. Пехливанов се забави изключително много. Все пак задържа топката. Опитва подаване в дясно към Георги Костадинов. Изпреварен беше той. От Тодоров. Жеков. Трябва Жеков сам да пробива отбраната на Черноморец. Не мина паса му. Малино Рачев чисти топката. Целият им в синьо в собствената половина. Тодоров. В ляво е подаването. Дончо Атанасов. Към Бачев. Отново е върната топката за Дончо Атанасов. Жеков. Писаров. Бачев опитват отляво, отясно играчите на Бероя да пробият тази железна отбрана на Черноморец по море. Отново не сполучиха. Излезна вратаря Георгиев и улови. Митев. Урачев. Чакъров. Успява да задържи топката Чакъров. Иванов успя да пресече сега подаването. Отново Иво Иванов. По-малко от 5 минути до края на редовното време. 0 на 0. Костадинов към Жеков. Задържа Жеков. Подаване към Костадинов отново. Постепенно опитват играчите на Берое. Трудна е тяхната задача обаче. Ето отново не сполучиха. Стабилна изява в защита на Мирослав Коев. Тъп за Черноморец по море. Пехливанов задържа топката. След това Филипов към Митев. Той разтегля наляво за Малин Рачев. Чакъров. Добре, Чакъров. Опита да пробие по крилото Костадинов.
обаче във ляво за Дончо Атанасов, Станков. Костадинов, Жеков. Обходни действия. Това е тактиката на Берое. Георги Андонов сега успява да овладее топката. Няма нарушение. Георги Андонов какво ще направи? Много футболисти в синьо са около него. Успява да центрира Георги Андонов. Там е Писаров, не стига до топката. След това Здравко Илиев подава за Писаров. Писаров пада в наказателното поле. Няма сигнал за нарушение. Но пък, в крайна сметка, видяхме нещо по-интересно пред вратата на Черноморец по море. Още веднъж Георги Антонов успя да центрира, но нямаше как да бъде засечена топката от Искрен Писаров. След това Писаров опита да си спечели туспа. Не се хвана Николай Антонов. Станков забърва към Костадинов. Бачев. Домша Танасов. Агат, но този път има нарушение срещу Георги Андонов. Виждам, че се подготвя първата смяна в отбора, воден от Петър Хупчев. Играта ще напусне номер 17 Георги Чакъров. На негово място с номер 19 на мястото на номер 17 Галин Георги Чакъров в игра с номер 19 Галин Димов. Така вече имаме двама футболисти с фамилията Димов в отбора на Черноморец Поморие. Централният бранител Пламен Димов и влизащия сега на терена Галин Димов. Интересно положение сега обаче пред вратата на Поморие. Фал в полза на Берое. Слави Жеков. Жеков, центриране отново отбраната на Черноморец се справя. Продължават все пак зелените да атакуват, но това подаване не е точно. Излиза вратаря Янко Георгиев и Орачев. Същата позиция, която заемаше Георги Чакъров на терена, сега заема и Галин Димов. Никакви промени. Ето го Димов с топката. Пехливанов, извинете, беше сега с топката. Върна малко назад. Димов пък подаде към Митев. Орачев. Опитаха двойно подаване Филипов и Димов. Пехливанов успява да овладее. Пехливанов, дали това не е шанса на Черноморец по море? Манев се забави и му беше отнета топката. Жеков беше посритан в този момент. Пада на терена. Жеков получи схващане. Ето още веднъж момента, в който Слави Жеков получи контузия след съприкосновението си с Галин Димов. Една минута продължение на второто полувреме. Една минута ще бъде само продължението на второто полувреме. Така че по всичко личи, че ще имаме продължение в този финал, в турнира за Купата на България. Драмата ще бъде пълна с продължение. Както върви мача, нищо чудно, той е да бъде решен и след изпълнението на наказателни удари. Продължава Слави Жеков да получава медицинска помощ извън терена. Голям минус ще е за Берое, ако не може капитана Жеков да се върне в игра. Иванов изтече минутката продължение. Георги Андонов чуква топката. Дончо Тарасов! И 1 на 0 за Берое! 10 секунди след изтичането на минутата продължение. Берое стига до златния си гол. Автор на попадането е Дончо Тарасов. Невероятна радост за публиката по трибуните на градския стадион в Ловеч. Казах ви, че близо 95% от привържениците на стадиона са фенове на Берое. Дончо Тарасов успява да донесе, може би, победата, защото
време Черноморец помоли да стигне до изравнителен гол до края на срещата. Берое Стара Загора повежда в резултата. В 92-та минута е отбелязано това попадение. Автор става Дончо Атанасов. Определено той ще бъде героя на Стара Загора днес. Дончо Атанасов. След добро подаване и на Георги Андонов, който чукна топката към него, успява да вкара. Ето още веднъж ситуацията. Иво Иванов, съвсем леко може би Георги Андонов чукна топката към Дончо Атанасов и наистина отбраната на Черноморец Поморие, която се справи великолепно в тази среща накрая, се пропука от една на пръв поглед не толкова опасна ситуация. Втора смяна в Черноморец Поморие. Играта напуска Филипов. На него място с номер четвърти в игра е Венелин Филипов. А играта напусна Цветан Филипов. Радост за Илян Илиев. Колко изтърпя този треньор през тази година. Защо да не кажем и през миналата. Той пое отбора. Успя да го вкара от Б в А група. Не абдикира след като преди това тима изпадна от групата на майсторите и сега е на път да донесе първата победа. Ето го последния съдийски сигнал на главния арбитър Николай Йорданов. Берое Стара Загора от петия си опит успява да спечели турнира за купата на България по футбол. Берое Стара Загора е носител на трофея за 2010 година. Разбира се, голяма радост за Берое. Да им пожелаваме успехи в участието им в Лига Европа. Берое ще започне от третия предварителен кръг в Лига Европа. Двобоите са на 29 юли. Сега обаче е време за радост и празненства в Стара Загора и за всичките тези около 4500 привърженици на старозагорци, които пропътуваха разстоянието до град Ловеч. Футболистите в синьо, разбира се, сълзи в тези млади момчета, но те показаха, че има бъдеще пред тях. Определено това, което се прави в Поморие, това, което се прави и в Бургас, заслужава само адмирации. Определено мисля, че това е бъдещето, което се чертае на българския футбол в тези градове Бургас и Поморие. Радостта е сега за Берое, но тези млади момчета, включително и вратаря на Черноморец Поморие, който виждате в момента, Янко Георгиев, направи добър пас, матч нямаше какво да направи в ситуацията, когато беше отбелязан гол в неговата врата в 91-та минута. Но поздравления! Ето още веднъж златния гол на Дончо Атанасов, който донесе първата купа на България. Форт Мото Пое във витрината на Берое Стара Загора. Заслужиха си с старозагорци, заслужи и публиката. Наистина една от най-верните по българските терени е тя в Стара Загора. Не остави отбора си в нито един момент сам и така. Берое е на върха на щастието. Илян Илиев нормално носен на ръце от своите футболисти в този момент. Илян Илиев направи наистина страшно много за Берое. Въпрос е от тук какво следва обаче за старозагорци. Ще има ли възможности да се направи една по-добра селекция и тима да направи присъствие и в европейските клубни турнири. Ще изчакам.